висшия жрец се появява в тези периоди, когато действително търсим отговори. И той дава един доста лесен отговор. Той казва, всичко вече е измислено. Има такова знание. Тогава, когато си в мъгла, обърни се към знанието, което вече го има като традиция е създадено и ще намериш своя път. Така, това, което е интересно за висшия жрец, той отново е зодиакалният знак е Телец при него и небесното тяло е Венера. По това си приличат с императрицата, но всъщност тук Телеца се проявява в един по-различен аспект. Докато при императрицата се появява творческата енергия на Телеца и това способността за раждането на нова идея, майчинската енергия. Тук при висшия жрец Телеца се проявява в аспекта на пазителя на ценностите, защото телците са и такива. От гледна точка на това, че той е много така, висшия жрец първо е седнал за сметка на, примерно, магиосникът, който е прав. Той е творец. Висшия жрец нищо не твори. Той знае как стават нещата, знае истината за тях и я предава чрез това знание. Може да гледате цялото видео за висшия жрец в YouTube канала ми. Дала съм линк в описанието на настоящия профил и не забравяйте да се абонирате.